шокно веднъж, да? Започваме. Ама не, трябва да се наведнъж от тъпанак. Аз я служи пак в пика. Добре, ти няма да ядеш. Ти си ги взидаш така. Не трябва да се наведнъж. Трябва е така да ги обелиш и ти изведнъж ги лапаш. Не, аз съм така. Иначе... Момчета, снимам ви. Да, бе. Ивайло получава нервен тик. Чакай. Сега ги обеля и започвам. Да. Само вижте фейса на Ивайло. Ето го близко. Као не замърсявай земята. Си ги взема, бе. Лапаме 5 дъвки шок наведнъж. Какво ти дреме? Калоян в момента ги вади от опаковката. Илюминат съм аз, илюминат. Вижте какво да прави земята. Ще ги взема после, бе, нещастник. Що ме обиждаш? Извинявай. Една си отиде. Се случи. Ето, вижте. Една вече не е сред живите. Ето. Една вече рипна. Ръката. Я ги събери. Ивайло вече ги изяде. Моля те само Ще интервю... Ето го Ивайло, вижте в фейса. Кисело му е. Ще умре. А Калян още ги вижте бели. моя. Сега. Той ще изяде 4, защото една падна на земята. Ще ги сложа като някакъв сандвич тук. Като мен. Вижте сега какво ще стане. Гледате ли? Гледат. Той ги лапна. Ето го в близък кадър. Получава нервен тик, вижте. Ще умре. Калян не диша. Калян не диша. Вижте. Чакай. Стане, бе, чак по-толкова. Лошо му е. Ако някой налапа 10. Вижте го, дами и господа. Момчето не се чувства добре, за болница е. Благодаря, че гледахте видеото. И благодаря на Марто, че снима видеото. Здравейте. Аз съм Мартин от Nightball BG. Добре, сега не снимаме тебе. Добре, ето. Към канала му. Ще има в описанието. Той ще Чао, повръща. спирай,